Здравейте, приятели! Аз съм Кирил Райков. Ние сме отново заедно. Днес ще разглеждаме още едно от упражненията на позиция партер. Ако се чудите как точно да застанете в тази позиция, може да видите едно от предишните ми видеа. Така, нека започнем с видеото. Заставаме в позиция партер. Имаме 6 точки на докосване от тялото към земята. Пръстите на ръцете са разтворени, дланите са под раменете, коленете са под таза и пръстите на краката са докоснати с земята. От тук ще работим първо дясна страна, след това лява. Започваме с изнасяне на крака в страни. Кракът трябва да бъде сгънат в коляното, да образува 90 градуса и да направим максимална амплитура на движение, колкото ни позволява мобилността, след което връщаме в исканата позиция. И така трябва да направим 10 повторения, изнасяйки коляното в страни. Коляната става статична, т.е. не се движи, всичко идва само от движението на тазобедрената става. Ядрото е стегнато, гръбначният стълб е неутрален, раменете са далече от ушите, лактите са опънати. Основните грешки трябва да наблегнем това да не сгъваме лактите, когато изнасяме и движим кракът. Друга основна грешка е когато изнасяме или ротираме краката, да не променяме структурата на гръбначния стълб, т.е. кръстът трябва да бъде винаги в неутрална позиция. След като направим 10 повторения с изнасяне на крака в страни, ще започнем с ротационни кръгови движения напред. Отново движението идва само от таза, коляното стои статично. След като направим 10 повторения, отново виждате как ръцете са ми в максимално права позиция, лактите са опънати, ямките на лактите сочат напред и извършваме тази външна ротация, която ще стабилизира рамото още по-добре. Идеята на това упражнение е да мобилизира структурите на таза, да подобри стабилността на ядрото и това може да бъде предпоставка за това какво състояние ние имаме на мобилност на таза. Може да разберем дали имаме асиметрия, дали имаме дисбаланс. Колкото по-малки амплитуди на движение правим, това означава, че толкова повече имаме проблеми с мобилността. Може да бъдат мускулни проблеми, може да бъдат ставни проблеми. След това правим същото упражнение на другата страна на другия крак. В същото време, освен за мобилност, това упражнение може да ни служи и за изграждане на някаква сила или увеличаване обема на мускулатурата на глутеусите, седалищната част, четириглавия мускул, квадрицепсът и поясната част като цяло. Така че това беше от мен за днес. Надявам се отново да съм бил полезен. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, да следите това, което поствам всеки ден. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте, коментирайте. И най-важното, винаги се опитайте да прилагате това, което сме научили. Така че това беше от мен за днес. До утре.